Здравейте хора! Днес реших да направя видео, в което да покажа моята колекция от филми за Transformers. Или поне на оригиналната трилогия. Това е първият филм на Blu-ray, за го на доста прилична цена, мисля, че платих 10 лева за него. И вътре съдържа DVD-то и с самия филм на Blu-ray и диска с бонус материалите. Следващият е Transformers Revenge of the Fallen. Тук изданието е стандартно, включващо само два диска с филма и диска с бонус материалите. Принципно повечето хора не харесват втория филм. Често казвам, не мога да разбера защо. Аз честно казвам го харесвам поради проста причина, че накрая самото действие се развива в Египет и може би, тъй като съм голям почитател на Египет и може би затова филм ми харесва и толкова. И третият, който си купих наскоро, е Triple Play, включващо Blu-ray плюс DVD и Digital Copy, като Digital Copy включва код, с който може онлайн да се свали филма и да се гледа на най-различни устройства, но този код е изтекъл вече сигурно още преди 4 години, откакто е излязъл този Blu-ray. И ето го филмът на Blu-ray и филмът на DVD. Няма никакъв артворк на дисковете, което е малко разочароващо, но както вече видяхте, всички те са такива. Все още не съм си купил четвъртия Transformers, може би скоро време да го взема. Това е моята сегашна колекция, до този момент, която имам на Transformers. Довиждане.